Добър вечер! Утре ще е ветровито с умерен в северна България и силен западен вятър. На пориви скоростта на вятъра ще достига 100 км в час. В цялата страна е обявен предупредителен жълт код за опасно време. Минималните температури ще са предимно между минус 3 и 2 градуса, по-ниски в котловините на западна България. Облачността ще е променлива, на места намаляваща до слънчево време. Температурите ще се повишат и максималните ще са предимно между 6 и 11 градуса. Атмосферното налягане ще бъде по-ниско от средното за месеца. Планините ще духа бурен по високите и откритите части и ураганен вятър от запад-северозапад. По най-високите върхове ще превали слаб сняг. Максималната температура на 1200 метра ще е около 3 градуса. На Балканите ще се затопли. По-високи от обичайните ще са температурите в Португалия и западната част на Испания. Сравнително студено ще се задържи във Франция. В Южна Германия, Северна Франция, Белгия и Холандия ще бъде облачно и мъгливо. Повече слънце ще има на Пиренейския полуостров, Швейцария и Италия. Източна Европа е под влияние на област от ниско налягане. Там ще бъде облачно с валежи от сняг. У нас в събота вятърът ще отслабне, но отново ще започне понижение на температурите. Ще преобладава слънчево време. През нощта срещу неделя на отделни места ще превали слаб сняг. Неделя облачността ще намалее. Новата седмица ще започне със слънчево, но студено време. В планините ще е доста ветровито. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!